Инвестиционното намерение около изграждането на завода за преработка на битови отпадъци в квартал Дивдядово е заболено в тайнственост и за него няма никакви следи в институциите. Така Майя Манолова коментира въпросът за реализирането на завод за пелети от Буклук. Законовите правила са достатъчно строги и във всички случаи те включват и изготвянето на ОВОС, а също така и изискват пълна публичност и прозрачност при придвижването на подобно намерение, тъй като то засяга един изключително чувствителен обществен, граждански и човешки интерес, а именно правото на хората, което е конституционно закрепено да живеят в чиста и благоприятна околна среда. Майя Манолова допълни, че в момента хората са изключително чувствителни на темата за мръсния въздух. Всъщност тук въпросите са повече от отговорите. Не е ясно за какъв капацитет за преработка се говори. Числата са над 100 000 тона годишно, което означава на дневна база близо 270 тона. Е ясно, че Буклука, който се депонира от цялата Шуменска област, е в рамките на 150 тона, т.е. остават едни свободни 110-120 тона, за които трябва да бъде даден отговор как ще бъдат запълвани. Освен това, Манолова заяви, че хората са притеснени, че буклукът може да идва от пристанище Варна и или да се внася отвън, както и не е ясно каква е технологията, която ще се използва за преработката на буклука и производството на пелети. На срещата присъства и кметицата на Мараш, тъй като мястото, определено за строеж на сградата, е в близост до минералния басейн в селото. Имаме страхотен минерален извор, който в момента, нали, все още не е действащ, но с тенденция да бъде действащ и се надявам по-добре като че ли да развиваме туризъм, отколкото да горим буклуците, нали, на хората все пак. Представители на гражданската инициатива в квартал Дивдядово заявиха, че категорично са против да бъде изграден такъв завод. По-добре Дивдядово да стане и Мараш, място, където да развиваме туризъм, отколкото да стане туризъм на буклуците. Йорданов добави, че ако не бъде чуто мнението на жителите на населеното място, ще се стигне и до Европарламента.